Ето, аз за това правя видео. Не мислиме краката само. Що е яко обаче? Да правя на видео да го видя как се такова. Аз ще я видя. Ме ние като някакви деца се му се радваме. Да беше костенурка. Няма бе, как ще го убиваме, ще го пуснем в опитно поле. Стой бе! Стой. Я така. Полека само да не се завърти. Няма бе. То е кьорово милото. Кьорово, ма колко пъти е кьорово? Видео ли снимаш бе? Да. Значи Нева се опитва да го фане, вижте го какво е изръцко. Има големи зъби. Оле, какви големи зъби има. Майка! Виждате ли какви зъби има този изрод? Душица. Малко го мъчим в момента.